Над 10 години бях търговски представител и в един момент осъзнах, че системата е направена така, че винаги да има таван. Над 10 години в търговията, хиляди срещи, постоянно гониш таргети. Но таргетите почти никога не са върху продуктите, които правят най-големия оборот. Те са върху продуктите, които компанията иска да избута. Тоест, не продавах това, което пазара иска най-много, а това, което ти е зададено. Процентът е изчислен така, че дори оборота да расте, доходът ти не расте пропорционално. Повече работа, повече отговорности, но модела има таван. Днес помагам на хора, които са под една или друга форма в тази ситуация, да започнат да създават оборот за себе си, без да напускат веднага работа, без крупни инвестиции и с ясна система, без ограничения. Ако ти си от тези хора, които се чувстват ограничени от професията си или от процента, който е заложен в нея, пиши ми в коментара, ще се свържа лично, ще говорим, ще се видим на видеовръзка, подчертавам на видеовръзка, ще ви покажа информацията и сами ще прецените как тя може да ви бъде полезна.